Има един вид грешка, която съпътства човека десетилетия наред, без той да го осъзнава. Не е грешка в логиката, нито в липсата на информация. Това е много по-дълбока грешка. Грешката да вярваш, че си мъдър, само защото си преживял много неща, докато всъщност продължаваш да реагираш като млад човек, който никога не се е научил да мисли преди да действа. Съвременният живот е пълен с такива хора. Хора, които бъркат опита с зрелостта, възрастта с яснотата, преживяванията с мъдростта. Хора, които вярват, че фактът, че са преминали през много неща, автоматично ги прави по-подготвени, когато всъщност само ги прави по-бързи в повтарянето на стари модели. Истината е сурова. Повечето човешки същества не мислят. Те просто реагират, не избират. Те просто отговарят на импулса, не решават. Те просто следват най-силната емоция в момента и някой, който живее така, може дори да изглежда уверен, решителен и интензивен, но вътрешно е без посока, без дълбочина, без ос. Марк Аврелий казва, че по-голямата част от това, което наричаме избор, е просто отражение. Болезнено е да се признае, но е вярно. Голяма част от това, което сте направили, от това, което сте решили, от това, което сте казали, от това, за което сте съжалявали, е било просто реакция. И точно това разрушава живота в тишина, да действаш автоматично, да говориш преди да помислиш, да нараняваш неволно, да съжаляваш твърде късно, да вземаш импулсивни решения, които носят дълги последствия, да изграждаш и разрушаваш отношения с един жест, да харчиш пари, за да притъпиш празнотата, да казваш да, когато трябва да кажеш не, да казваш не, когато е трябвало да кажеш да бъркаш емоцията с истината, импулса с вътрешния глас, страха с посоката. Но има начин да излезеш от този цикъл, истински практичен човешки начин, път, който стоиците наричат вътрешен закон. Това е, когато мъдростта престава да бъде красива теория, фраза от книга, мисъл, която повтаряте и се превръща в начин на живот, в осту в север, в принцип, в нещо, което ви води дори когато никой не ви вижда, нещо, което расте вътре във вас до точката, в която да действате правилно, престава да бъде усилие и става естествено. И това е, което ще разберете в това видео. Днес ще видите как един човек спира да бъде движен от импулса и започва да бъде воден от истинска мъдрост. Ще видите как някой преминава от инстинктивния ум, който отговаря без да мисли, към ума, който спира, мисли и избира. Ще наблюдавате момента, в който човекът започва да разбира своите вътрешни причини, развива принципи, става последователен и накрая достига до най-редкия от всички етапи, този на ума, който живее под свой собствен закон. И аз искам да останете с мен до края, защото всяко ниво от това пътуване разкрива част от вашата собствена история, която може би все още не сте осъзнали. В някаква част ще се разпознаете, в друга ще се видите, а в трета ще осъзнаете какви трябва да станете. Този сценарий не е просто текст. Това е огледало, път, реконструкция. Преди да продължим, направете нещо просто. Ако тази тема ви говори, ако чувствате, че сте реагирали повече отколкото трябва, ако осъзнавате, че много от вашите решения не са дошли от разума, а от емоцията, абонирайте се за канала. Тук публикувам съдържание, създадено за тези, които искат да узреят наистина с дълбочина, спокойствие и яснота. И ми кажете в коментарите вашия град и вашата възраст. Така разбирам кой върви с мен в това пътуване на съзнание и яснота. Сега си поемете дълбоко въздух, освободете малко място вътре в себе си. Мъдростта не живее в бързането, тя влиза бавно, сякаш моли за разрешение. Нека вървим заедно. Ниво 1. Инстинктивният ум.
Инстинктивният ум е отправната точка на почти всички мъже, които все още не са се наблюдавали истински. Това е умът, който действа първо и мисли после. Това е умът, който говори преди да разбере. Това е умът, който реагира по импулс, по емоция, по страх, по желание. Това е умът, който все още живее, сякаш е на бойно поле, дори когато просто преживява обикновен ден. Тук всяка малка ситуация се превръща в натиск. Една критика се превръща в атака. Едно мълчание се превръща в отхвърляне. Едно закъснение се превръща в неуважение. Едно съобщение се превръща в изоставяне. Едно противоположно мнение се превръща в заплаха. Инстинктивният ум интерпретира всичко като опасност, защото не знае как да различи усещането от реалността. Той чувства страх и смята, че е пророчество. Чувства гняв и смята, че е истина. Чувства желание и смята, че е добра идея. Тук много животи се губят. Една остра дума, казана в неподходящия момент, една покупка направена, за да притъпи празнотата, една връзка, разрушена от емоция от 15 секунди, един професионален избор, направен, за да угоди на някого, една лъжа, казана набързо, една реакция, която наранява някого, когото дори не сте искали да нараните. Инстинктивният ум нанася щети, които се забелязват едва много по-късно. Стоиците винаги са предупреждавали за това. Сенека казва: нито един вятър не е благоприятен за този, който не знае къде отива. Защото когато живеете само по импулс, всяка емоция ви тласка в една посока. Всеки ви изкарва от равновесие. Всяка ситуация ви хвърля в крайност. Губите посока, защото никога не сте имали такава. Импулсивността е слепотата на душата, не защото не виждате света, а защото не виждате себе си. Но има нещо важно тук. Да признаете, че живеете в инстинкт, не е слабост. Това е първият знак за пробуждане. Защото когато осъзнаете, че действате, без да мислите, това е знак, че сте готови да се научите да спирате. Ниво 2. Умрит. Който спира, умът, който спира, е първият проблясък на мъдрост в живота на един човек. Това е когато нещо вътре във вас най-накрая създава пространство между стимула и отговора. Това е когато автоматичната реакция започва да губи сила. Когато емоцията идва, но вие не я следвате веднага. Когато мисълта се появява, но вие не й вярвате от първия път. Когато гневът се надига, но вие дишате преди да говорите. Спирането може да изглежда малко, но това е разликата между разрушаването и запазването, между нараняването и разбирането, между падането и поддържането, между повтарянето на модел и най-накрая неговото разбиване. Умът, който спира, е достатъчно скромен, за да признае: чувствам това, но това не означава, че трябва да действам сега. Представете си някой, който е на път да отговори на агресивно съобщение, но решава да изчака няколко минути. Или някой, който чувства желание да спори, но избира да слуша първо. Или някой, който чувства незабавно желание да направи импулсивна покупка, но прави крачка назад и пита: защо? Какво се опитва да запълни това? Паузата не елиминира емоцията. Тя просто пречи на емоцията да ви контролира. Сякаш карате с висока скорост и за първи път натискате спирачката. За първи път осъзнавате, че има избор, че има анализ, че има пространство, че има съзнание. И в този малък интервал се ражда проницателността. Без пауза няма мъдрост. Защото мъдростта не е да знаеш какво да правиш, а да знаеш кога да го направиш. Не е да мислиш много, а да мислиш преди това. Не е да действаш бързо, а да действаш правилно. Въпросът, който възниква на това ниво, е мощен. Колко лоши решения бих избегнал, ако бях дишал 3 секунди повече? Отговорът обикновенно е болезнен, но освобождаващ. И тази болка ви тласка към следващото ниво – нивото на разбирането. Ниво 3. Умът, който разбира причините. Умът, който разбира причините, е етапът, в който започвате да виждате не само какво чувствате, но и защо го чувствате. Това е, когато емоцията престава да бъде мистерия и се превръща в сигнал.
Това е, когато забелязвате модели, свързвате събития, разбирате корените. Тук мъдростта започва да придобива истинска дълбочина. Човекът, който достигне това ниво, спира да реагира на повърхността и започва да наблюдава произхода. Вместо да се дразни на някого, той пита: какво докосна това в мен? Вместо да съди поведение, той търси причината зад него. Вместо да вярва, че е атакуван, той осъзнава, че понякога просто е задействан. На този етап откривате, че вашият гняв често е страх, че вашата тревожност често е липса на вътрешна структура, че вашата импулсивност често е опит за бягство, че вашата ревност често е усещане за неадекватност, че вашата несигурност често е стара история, която никога не сте разрешили. Когато започнете да виждате причина и следствие, спирате да бъдете заложник на това, което чувствате. Защото емоцията престава да бъде тиранин и започва да бъде пратеник. И когато слушате пратеника, разбирате съобщението. И когато разберете съобщението, импулсът губи сила. Тук спирате да се биете със света и започвате да организирате света вътре в себе си. В този момент човекът спира да живее, реагирайки, и започва да живее, наблюдавайки. И това непрекъснато наблюдение отваря място за нещо съществено. Принципи. Ниво 4. Умът с основа. Умът с основа е нивото, в което човекът най-накрая развива нещо, което инстинктивният ум и импулсивният ум никога не са имали. Вътрешен код, морален компас, ос на решение, личен закон, който не зависи от емоция, нито от мнение, нито от обстоятелство, нито от одобрението на никого. Тук започвате да действате не заради това, което чувствате, а заради това, в което вярвате. Не заради това, което ви тласка, а заради това, което ви води. Не заради това, което боли, а заради това, което знаете, че е правилно. Умът с основа задава основен въпрос преди да действа. Това съответства ли на типа човек, който искам да бъда? И този въпрос променя съдби. Защото човекът без основа винаги се променя според вятъра, според настроението, според егото, според нуждата, според критиката, според изкушението, според чуждото мнение. Той живее, търсейки посока на грешното място, но човекът с основа е стабилен, структуриран, предвидим за себе си. Той не се предава, той не се губи, той не излиза от собствения си път по импулс. Той има принципи и принципите я освобождават. На този етап спирате да бъдете роб на обстоятелствата, защото когато имате солидна основа, светът може да ви притиска, но вие не се огъвате. Хората могат да ви провокират, но вие не се губите. Ситуациите могат да ви извадят от равновесие, но вие бързо се връщате към уста. Тук мъдростта започва да се превръща в характер. И това ви подготвя да достигнете до най-дълбокото състояние на последователност. Ниво 5. Последователният ум. Последователният ум е, когато мисълта и действието стават едно. Това е, когато спирате просто да знаете какво е правилно и започвате да живеете това, което е правилно. Последователността е доказателство за мъдростта. Това е, когато вече не трябва да обяснявате кой сте, хората го осъзнават. Последователният човек не говори за дисциплина, той е дисциплиниран. Не говори за уважение, той уважава. Не говори за принципи, той живее според принципи. Не говори за самоконтрол, той диша преди да действа. Не говори за зрялост, той показва зрялост във всеки жест. Последователният ум не е перфектен, но е цялостен. Не е безупречен, но е стабилен. Не е твърд, но е твърд. Някой последователен не трябва да се оправдава. Животът му е оправданието. Тук мъдростта престава да бъде идея и се превръща в естествен отражение на характера. Действате правилно, дори когато никой не ви вижда. И това не е усилие, това е природа. И когато вашата природа се организира така, вие вече сте готови за последното ниво, най-рядкото и най-трансформиращото. Ниво 6. Умът под свой собствен закон. Умът под свой собствен закон е върхът на човешката мъдрост.
Това е състоянието, в което вече не се нуждаете от външни правила, защото собственото ви съзнание се е превърнало в правило. Вашите решения не се раждат от импулса, нито от емоцията, нито от чуждото мнение. Те се раждат от вашата ос, от вашата яснота, от вашата истина. Тук не само правите правилното, вие сте правилното. Не само действате с праведност, вие сте станали праведност. Не само контролирате импулса, импулсът е пречистен. Правилното действие вече не е избор, то е естествено следствие от това, което сте станали. На този етап оставате спокоен дори в средата на несправедливостта, че запазвате праведност дори пред провокация, че не се корумпирате дори когато никой не гледа, че не губите оста си дори когато всичко се опитва да ви събори. Мъдрецът не се подчинява на закона, той се превръща в самия закон. И когато това се случи, хаосът вече не ви достига. Защото нищо външно няма сила да счупи съзнание, което е станало цялостно. Сега наблюдавайте пътуването, което сте извървели. Излязохте от слепия импулс и се научихте да спирате. От паузата преминахте към разбиране на причините. От разбирането развихте принципи. От принципите изградихте последователност. И от последователността достигнахте до най-висшето състояние на човешкия ум – да живеете под свой собствен закон. Мъдростта не е да знаеш много, нито да говориш красиво, нито да четеш десетки книги. Мъдростта е да живееш буден, да виждаш какво те движи, да действаш с основа, да мислиш преди да отговориш, да не позволяваш емоцията на момента да разруши бъдещето, което искаш да изградиш, да владееш себе си с спокойствие и яснота. Стоиците казваха, че глупавият ум действа, без да мисли, че мъдрият ум мисли, без да действа, и че просветеният ум действа, без да се губи. И това е, което желая за вас. Ако това пътуване има смисъл, ако това видео е осветило някаква част от вашия живот, абонирайте се за канала. Тук ние продължаваме заедно, изграждайки емоционална зрялост и вътрешна яснота. И в коментарите оставете думата «яснота», не като ритуал, а като ангажимент към живота, който искате да живеете от днес нататък.